Нищо. Не поиграй сега на баскетбол. На баскетбол. Да, чакай малко. Стой. Ето така. Айде. Кош! Давай. Ей, за малко. Пак си ти. Що не си вземете баскетболната топка и отидете на игрището пред хотела? Нали ни кажете, че си ми тук сега? Да не излиза, кой ще си вляга. Затова тате. Да, да, в принцип. Да, ще го направим, естествено. Искам. То ще е малък зоня кош. Давай, давай, три пъти дали можеш да кажеш. Малък. Не малък.